да кажем, изтегли благоприятен жребий за ЦСКА, мнението ви? Не, моите фенове ще ме намразят слегът, да ви кажа. Знаеме добре Ботев Раца и от миналото, сега също добре игра в този етап. ЦСКА трябва задължително да победи, да няма грешки, да играе над 70% от това, което виждаме в правенството. И друго, колко мога да говоря. Успех желая да ЦСКА да бъде внимателен. Все пак миналото, ако върнем, Ботев Раца се побеждава и на Герена, Левски и ЦСКА побеждава. Особено като за първите места сме се борили. И смятам, че сериозно треньорите ще погледнат на тази среща. Кой е приоритет пред отбора? Първенството или тук? Ми на този етап и двете трябва да бъдат. При прекъсването на нашето първенство, това са мачове, които трябва да се подобрят в форма самите състезатели. Знаете, футболисти някакъв път не обичат сухите тренировки, трябва да има матч, трябва да има премии, трябва да има занимание на феновете. На вас харесва ли ви ЦСКА в момента една много добра серия на отбора? Е, това е отделна точка, сега за купата говорим.